Корабът на мечтите. Хавай. Сценаристи Марлин Севолд, Забине Тислър и Герлинд Валден. Режисьор Карола Цайсберг. Чакай, дай на мен. Ще я вземеш ли? Да. Благодаря. Търсиш ли някого? Не. Стори ми се, че видях един познат. Благодаря. Колко? Колко? $25. 25 долара. Лут ли си? Чули го, Мишле? За краткия курс иска 25 долара. Обират туристите. Това вече не се търпи. Вернер, моля те. Да. Ето ти 25. 25 долара. Но сега ще пренесеш багажа ни. Да? Не. Хайде, върви. Невъзможен си. Нищо подобно. Човек може да опита. Както виждаш, става. Ела, малката ми, да се разходим. Добър ден. Добре дошли. Благодаря. Боже, току-що ги държах. Не се вълнувайте. Пъкнали са се някъде там. Бабо, ела да проверим. Да, Подръж. добре. Нека да проверим тук. Добър ден, Мюлер. Добре дошли на борда. Каютата ви е на първо ниво. Стюардесата ще ви заведе. Бабо, Желая приятно пътуване. благодаря. Баба не може да плува и се страхува. Кажете й, че е безопасно. Напълно. Вие сте в 411 каюта. Благодаря. Благодаря. Кажете, коя е тази прекрасна чернокоса дама? Госпожа Райнман, Ева Райнман, новата наемателка на бутика. Ева Райнман? Сбъркал съм кораба. Говоря образно. Объркал съм се. Благодаря. И аз благодаря. Приятен престой. Благодаря. Ти луд ли си да пръскаш така парите? Откакто сутринта се качих в самолета, се държа като идиот. Защо да спирам точно сега? Да. Имаш ли представа колко стюарди има тук? Ако продължаваш така, след вечерята ще фалираш. А ако ти продължаваш така, след вечерята ще те напляскам при това лично. Така, скъпи. Иди сега на басейна да пинеш, а аз ще се преоблека. Не може да бъде. Истина е. Ще откача. Спрете, веднага спрете. Добре, благодаря. Ехо. Здравей, аз съм. Бяхме на ескалатора на летището, помните ли ме? Естествено.
Успяхте ли да хванете полета? Да, успях. Какво съвпадение. Ако не ми бяхте помогнали за чантата, още веднъж благодаря. Няма защо. Ужасно се радвам да ви видя отново. Спрете, моля ви. Хей! Спрете веднага. Чухте ли? Не спира, работи! Всъщност мразя да пътувам сама. Това може да се промени. Малък чаровник. Значи аз седя в каютата и чакам ли? Чакам. Кого? Мели? Точно теб. Щеше само да се разходиш. Лежиш си тук, а аз се мъча да натъпча твоите боксерки. Впрочем, запознайте се. Това е Верена. Верена Шаде, добър ден. А това? Добър ден. Няма да пия, сама са добре дошли. Довиждане. Извинете ме. Довиждане. Как е старият Паулзен? Има проблеми с таза. Той го мъчи от край време. Това е нашият бутик с чаровната продавачка Бербел. Къде е госпожа Райнман, новата наемателка? Това е помощник капитанът Дойбнер. Франк Дойбнер. Добър ден. Бербел Штрайх. Приятно ми е. Госпожа Райнман е в каютата, описва новата стока. Тогава да пинем за добре дошли. После можете да заемете поста си. Слушам, капитане. Чао. Чао. Довиждане. Какво правиш? Вдигаш скандал на басейна, а тук все още сякаш е паднала бомба. Дадох ти шанс да се съблечеш тези дрехи. Но не върху роклята. Има ли тук 20 сантиметра да сложа ризите си? И аз мисля, че е тясно. Ела сега тук и ме чуй добре. Исках един прекрасен круиз с теб, а не ад, в който само командваш. Иначе и двамата ще си имаме и ядове. Виновна ли съм, че мама се разболя и не можа да дойде? Не си падам по круизи. Аз не искам да се ядосвам с един протестиращ тинейджър. Протестиращ? Дали аз държа да пътувам с татенцето? Под дяволите! За всеки случай. Значи, може все пак да се случи. Защо да го тренираме? Бабо, това е рутинна тренировка. Трябва да го направим. По международното морско право. А и още не разбирам нещо. Защо не ми подари екскурзия за завършването, щом те е страх да пътуваш по море? По-късно ще ти го обясня. Тук има 2 места. Госпожи и господа, спасителната тренировка е мярка за безопасност, която провеждаме за ваша сигурност. Нашият главен инженер Михаел Штолце ще ви даде нужните обяснения. Госпожи и господа, току-що чухте сигнала за обща тревога, 7 пъти кратък, веднъж дълъг. Моля в спешен случай не опаковайте багажа си. Елате със спасителната жилетка в сборния пункт. Сега ще ви демонстрираме как се ползва жилетката. Пъхнете жилетката през главата си. Да. Кръстосайте връзките на гърба и ги изтеглете напред. Господина до прозореца, моля, поставете спасителната жилетка. Тя ви предпазва при припадък. Уважаеми дами, тя ще ви държи над повърхността. Благодаря, довиждане. Бербел, занеси я на госпожа Циглер в каюта 343. Кажи и да не бърза да я облича. Здравей, Татяна. Учудена ли си?
Нали ме познаваш? Штайнке. Вернер Штайнке. Бяхме във Франкфурт преди почти 2 години. А аз веднага те познах с тази нова прическа. Да. Такава като теб не се забравя лесно. Да, спомням си. Виждате, господин Штайнке, че сега работя тук. Татяна от Франкфурт не съществува. Казвам се Ева Райнман и съм наемателка на бутика. Браво на теб. И никой тук не знае. Не. И искам да си остане така. Разбира се. Няма да развалям играта. Освен това пътувам с жена си. Не мога да си представя защо се трепеш тук за няколко марки. Преди изкарваше 1000 без много усилия. В интерес на истината още ги заслужаваш. Добър ден. Добър ден. Какво да предложа? Имате ли плажно мляко с защитен фактор 10? Да, имам.